Чупи стъкла и всичко. Не беше необходимо да демонстрирате толкова убедително. Не се къпиш, бе, човек, бе. А мене ме задуша, бе, разбери. Извадя да го помериш, са? Букук. Е, това го свали. Предложихте току-що. Да, Жоро, чухме много добре. Дайте да видим този скорошен епизод на съдебен спор, който сме пропуснали. Спасете ме от сина ми. Това звучи като много, много лоша история. Много тегава история. София. Това изглежда, това вайба на надежда. Госпожа Мария Генчева, здравейте. Лоша работа. Жоро Игнатов отива при ищеца. Добър ден. Колко уютна къща. Вие трябва да сте Юлиан Генчев. Да. Срещам ви на едно много деликатно място, от което излизате. А смърди ли, Жоре? Смърди ли? Майка ви, Мария, се свърза с нас. Тя твърди, че е жертва на домашно насилие, системно упражнявано от вас. Е, това е. Да биеш майка си. Браво! Нищо, Сейн Лорена, важи. Слеме да питам, ако ми хищ. Вас питам. Биете ли майка си, турмозите ли? Гляем се с децата. Децата се кълят. Удрябе, лъже. Той лъжет и се кълят в децата да му верват хората. И се кълят в децата, ужас. Да. Такова ще пред Бог. Кога ви удари за последен път? Оли дай, кога ви как втори път полицията по главата ме удари. Да вземе телефона и аз не го и той ме удари. 55 пъти вика полиция. Безпричинно ли? Безпричинно! Нека кажат! То му нямам доверие, чат. Може да подхождам с предубеждение, може да ме обвинявате, че подхождам с предубеждение, обаче на то му нямам доверие. Убедете се в девето, от елата при кварталния ще отидеме. Девето. Надежда, девето ли е? При какви обстоятелства ви удар? Да, знам, че девето е люлина, ама не знам кое е в надежда. Ари, за последен. Второ. Телефона искаше да ми вземе. И аз не мога дадах и той ме удари. Вие сте взели телефона, за да се обадите в полицията? Да. Той си е мой телефон. Господин Генчев, освен това, сте се заканили с убийство. Ай, изгорява ви крушката. Опа си бе, човек! Двамата живеете в един апартамент, чия собственост? Не, тя мисли, че е на майки, не е на майки. Аз ще ви покажа документи. Във вас ще представи жилището, в което живеете, на кого е собственост? Да. Жилището, в което живеете, на кого е собственост? Да. Какво да, кажете ми? Какво да? Много ясно, че да, Жора. Те документи. Ама не е необходимо да ми се карате, спокойно. Алекс Олим, сега Саша го изсипа с камерата. Кара да ти покажа, защото тя вече се чуди какво да прави. Това е лъжец от клас. Целият блок му се смее. Целият блок. Слезаме долу и питаме пред блок. Госпожа Генчева казва, че системно злоупотребявате с алкохола. Личимо. Пусти бе, човек. Всичко отрича. То е света вода не напита. Нощно пие. Нощно време идва в хладилника и аз не мога да вади пие. Това е лъжец от клас. Лъжец от клас. Е, това са типични български семейни отношения. А, не, ма, какво? Видът ви не е на трезвеник. А на какъв ми? На пияница ти е вида. Да духам. Човек, който... Да духам. Ще духаш. Е, солидно почерпен. Духането го оставете за един по-късен час. А, Жоро, ти какъв си? Жоро, ще си изядеш боя някой път. Мяде ли? Елате, слежаме долу. Пред... Моля ви, аз не... Той дори не те разбра. Не съм катаджия тук, няма да ви тествам. Долу в... Не е нужно. Как бой полицайте и те затова го не прибират. Долу го казах. А глуп, е, за тебе всичко е да. Не пие, просто не може да върже едно изречение. Така го е възпитала майка му. За тебе всичко е лъжа. Това е думи лева ви казва. Пак лъжа. Целият квартал те знае, целият квартал. Жоро, питаш ли се по някоя какво правиш тук? Айде, Алекс Олимса! По твърдение на майка ви, вие не участвате с средства в общото ви домакинство. Освен това, сте и крали храна от фризера. Глупости, бе! Всичко отрича! Света вода не напита, това е един светец, ще бъде канонизиран от православната църква. Всичко е глупост! Да, да. Кой пазарува? Бек на планинско. Абе, лъжи. Кой плаща сметките режийните? Тя, ама с... Да, ама са 17 лева. Нека да покаже колко плаща. И какво като 17 лева не са пари ли? Бе лъжи. Освен това, сте имали много непристоен език спрямо майка ви. Всичко ли е глупости? Аз влизам в банята, тя ми влиза в стаята. От тука да не мърда, ако съм влизала в стаята или съм направила нещо. От тука да не мърда, съм жена на 70 години. Кълнат се, чат. Казвам ти.
кои... А, и сега я псувате. Потвърждение. Лъжи. Чакай, бе, нали не я псуваше, бе, нали бяха глупости. Така не ставате по-убедителен. Айде. Еме, защото е истина. Лъжи. Един Генчев, ненужно сте агресивен, моля ви. Не съм агресивен човек, тя ми скарва. Не, глупости, как съм агресивен? Това вече беше малумна работа. И в момент на афект, как я наричате? Никак си, аз не кода. Не кода, разбираш. Е, тук всичко е мое. Перални, мерални, всичко. Перални, мерални, столове, малове, маси. Е, това е. Е, от кои думи на сина ви се чувствате обидена, засегната? От всичките. Да ми ядеш. Уоу! Ти в... Буклук. Аз лежа, той би дава и вика буклук, буклука. Тези откровения... Мале. Те звучат така. Имате ли други деца, освен Юлиан? Големия син, но аз не му казвам да идва, защото ще стане лошо. Глупа си! Беше тук и носи пенсията, бе, че бе. Като беше тук. Кой бега, дойдех и го даже му отшила му да бъде. Господин Генчев, работите ли? Не. Кой да работи, имам фирмича? Абе, няма мани. А, кой да работи? Той има фирмичат, той има фирми. Не бе, строителството. Питайте долу, питайте. Аз лъжа се. Тук съм работил на сигурно на 50. Аз лъжа гидата. Кога беше последния ви работен ден? Вчера. Той не го трудува, ти. Казва вчера. Е, къде вчера? Знаете ли какви музики имаше тук и песни? Ай, свирни. Ай, свирни. Пак лъжи. Заклеща да... Не, пелта, бушони. Има фирми, има бушони. Тата, бе. Да не мръгна от тук, ако лъжи. Децата няма да се кръдат, защото аз не съм виждал като теб. Те не са ми видовни. Знаете ли какви хубави внуци? И той се кълне от тех простак. А това къде... А каква е причината децата да не са при вас? Абе, той се е развел отдавна с жена. Не съм женен. Дъщеря не иска да го види. Не съм женен. И отдеве говорих, тя вика, бабо, забрави. Господин Генчев, вярно ли е твърдението на майка ви, че сте ударили една от жените, които се грижат за нея? Да, глупости, бе, тя ме фанала. Глупости, чат. Къде ти фанала да лъжи? Ето къде вратата. Бабки, бе. Искаш ли да я викна? Ето, твой ли е апартаменто? Абе не ги веки, тук ти си, не ми трябва. Те долу ти правят скандал, ето. Те долу ти правят скандал, мажоро не е тук да прави скандал. Не е ли апартамент? Ма вие никак не шепнете. Не правят скандал, да. Много сте гръмогласен. Не е ли апартамент? Моя, не ме кари да търси. Давате ми пълномощно, което не е равносилно на документ за собственост. Ще стане тия дни. Ще стане е бъдещо несигурно събитие. Виждам, че имате пералня. И прах за пране. Използвате ли ги по предназначение? Мале, то кой знае как смърти, за да го пита това. Ема всичко аз купувам, бе, човек. Виждам, че имате пералня. Но дали я използвате тази пералня? Перете ли си дрехите? Слушайте, много ясно. Тая пералня ходеше с едно обича на 14 години. Да, подари. Какво? Майка ѝ е пяница и тя му я подари. А той не се къпе 4 години. Аз от как съм пенсионерка? Той не се къп. Леле. Честно ви казвам. А дреките си пе. Имате ли хидрофобия? Хидрофобия. Страх и ужас от вода. Да. Затова всички на батери. 4 години не се е къпал, ако искате ми вервай. Ужас. Леле, майко. Леле, докъде стигнах. Ще стигнем и по-далеч. Как да рече? И по-далеч. Довършете изречението. Да, довършете. Те такова човек, бе, човек. Какво да те такова? Какво лъжен един? Довършете изречението. Какво лъжен един, мъж, кажи? Айде, кибика! Господин Генчев, наистина трудно сдържате гнева си. Еми ето. Има за какво? Ай. Аз те съда, казвам ти. Чест. А вие какво искате от сина ви? Да се бахне от тук. Искам ограничителна заповед. И вижте, и пари искам за психически турбоз. Да, ето. Това са от 2018 година. Вие наясно ли сте, че майка ви може да потърси правата си по реда на закона за защита от домашно насилие? Да й бъде издадено ограничително. Да, Жоро Игнатов не е институция, пичага, не ги търси още. На заповед вие да не се доближавате до нея, до жилището й. 3 години. Тя има, то свърши. По смисъла на закона и психическият... Тя има, то свърши. Вие представате ли си, вечат? Ужас. Тормоз е домашно насилие. А вие, дори и в наше присъствие, упражнявате вербално насилие. Не, защото лъжа. Нека докаже. Като крещите не ставате по-убедителен. Имам психи. Добре. Хубаво, аз съм виновен. Айде. Ще е в съда. Случи ли се някакво събитие в живота на сина ви, че тръгна по лош път? Ами 5-6 жени минаха от тук, затвори ги, обанята ги преби от боите бегат.
Какво? Е, са друго. Е, как друго бе? Аба, айде, доведи ги. Леле, майко. И децата бием. И не купува подаръци на децата. Сега съм дал 300 лева, ма. Леле, как лъжи? Са от кофите си. Да, вижте. Едната я заведе в Испания и тя се намери момче и се ожени две деца. Еми нормално, какво? Направи добро. Еми нормално. Те бегат от него. Той е... Да, ти имаш апартамент. Той е алкохолик, какво да ви кажеш? Ужасна работа. Ужасяваща работа. Коя жена ще му се върже на това да отиде някъде? Очевидно, някой е 14 годишна. Ти имаш, ти купи апартамент. Други забранени субстанции дали употребява? Или само с алкохол се ограничава? Да ви кажа, май друго употребява. Ще те сера, ей! Букук! Ужасно. Как ти говоря, бе, човек? Така вика, е така вика, всеки ден. Еми, що лошо са по ти има? Ко, ме сега си да ви взема проверка, дали съм пил, ма? Нямам повече въпроси, господин прокурор. Леле, майко, леле. В стаята ви има ли алкохол? Ела да виж дали пия. А пие и енергия. Ай, ай, ай. Пие 50 грама, ето. Ето, това е от снощи. Ето е чаш. Тук си пиете, мезите. Еми, заради нея. И телевизор, всичко е моят човек. Е, тия са от Германия. Имам още, но няма къде ги турам. Имам още, няма къде ги турам. Няма да ви давам идеи. Не ми давам идеи. Ще е съда. Е, сега. Леле. А то целия шкаф е в алкохол. Чак, друга джима напари. Кука, ще говоря да не ми на газа, защото не лъжа. Леле. Туалетна хартия на легото. Ева да виж колко инструменти имам, защото не работа. Чакай да запавам. Инструментите нищо не доказват. Аз ги купувам и така. Може да сте ги получили по наследство, може да събират прах в килера. Аз като дойдех тук, не имаше... Кенефа беше счупен. Кенефа беше счупен. Брат ти купи. Абе, бег от тук. Шкафа, мафа. Какво беги, брат ти купи. За всичко имам документи. Страхувате ли се от сина ви? Да. Аз се спа и той минава от тук и вика да буклука. Ами мой ме лупне с нещо. Да ме лупне с нещо. Ужас. Това са някакви мазохисти да живееш 50 години при майка си при положение, че има такова напрежение. Ма не, той няма къде да отиде. Той няма къде да отиде. Не, никой не... Смятате ли, че... Тия хора не им дават ипотечни кредити, а се изнесат, нали сешаш? Той е способен да изпълни заканите си и да ви отнеме живота. Защо в децата бе? Какво ще ми направи? Госпожо Генчева, смятате ли, че синът ви е способен да изпълни заканите си за убийство и да отнеме живота ви? Да, напълно съм. Върта на големия син да говорите с него. Това е 40 години. Искате ли да слеме сега долу и да питаме целия блок, кафета, мафета? Целия блок, кафета, мафета. Целият блок се буклуци, той гляда. Ето, пак лъжи. Някога с майка ви имали ли сте нормални отношения? Яно, беше в началото. Не, вижте. Нищо не разбрах от отговора. И пазарувам да е храна. Лъже, а храни бе. Аз понеже му давах цигари, му купувах. Ядани му купувах. Сега в един момент казах до тук. То... Атмосферата в това жилище е токсична. Да. Ама аз съм там и тя ме е турмозича. Ето, правим си тука сърца. Тя ми изключила котлона. Махнава разклонител. Това е нормално. Обичате сърчица да си похапвате. Вижте. Всичко. Той ми взема котлона. И аз снимах котлон цела седмица да си изготвя, а котлона беше мой. Ай, тези двамата тотално са изплискали легена. Това е такова недопустимо нещо. Хората като им е скучно стават такива чат. Като нямат цели, като нямат за какво да се борят, изплискват легена от скука. От нямане на какво да правят. Ужасна работа. Много тъжно. Ходиха жените да ми купих. Да, добре. Ми краде ли ви от храната? Да. Чакайте да ви кажа. Вижте аз къде си крия парите. Не трябваше... Не е много скришно вече, да. Смисъл ти показа. Да показвате скривалището. Ама аз ще спас него. Ти си... Да? Ти си крешел живот, ма. Кога ми даде? Айде, кажи кога. Боже. Мими е на работа да викне първата му жена. Е? Да ви каже колко пари съм му издал. И къв... Ужас и безумие. Благодар. А па на нея колко злато и продаде, лева да ви казва. Той е украл жена си. Майко мила майчица. И на детето колелото. Нещо хубаво на добро може ли да кажеш? На детето колелото. Не, за Юлиан. Не. Честно ви казвам. Лошо е, че му пише. Тя е Букук. Това е. Букук, че и ето, кам го пред цяла държава. Добре. Ще го кажа. Може ли един... Колко ме е срам от тия хора, че са българи. Колко ме е срам. Син,
да говори толкова лошо за майка си. Целият блок, тук са 470 човека. Ще ти се смеят, като те гледат. Има фирма от върха. А вас ще ви порицаят. И една вечер. А вас ще ви порицаят. Жоро, той не знае какво значи тази дума, за какво му говориш толкова сложно. Ме познава. Поведението ви е осъдително, морално укоримо, недопустимо. Сега се спреш вода и всичко няма да имаш. Ето казвам го. Ма чакай бе, нали тя плаща водата, как ще изпираш водата? То трябва някой да го спука от бой. То трябва някой да го спука от бой. Най-добре полицаите го спукат от бой и да го изгонат някъде да се оправя, да ходи по кофите. Казвам. Кой си ти бе? Кварталния. Да, аз си плащам. Наквен това сте изпирали тока на майка ви. Да, да, и тока ми. Ето пък ви как ми. Глупости! За 152 път. Пука бусона. Аз съм изпирал тока. И аз ще... Значи да... Защо го твърдите? Да спрят ма защото ми го спира. Да не гледам. За това... Защото... Това е неговия начин да ви тормози. Аз моля да гледам, ако го спра. По принцип, ако натиснеш бушона, можеш. Отговаря ли наистината твърдението на майка ви, не, че сте ги откраднали? Отговаря. Жате, той дори не чу, какво ще го пита. Ли книги сте ги продали? Вие не ме изчакате да завърша въпроса. Не е верно. Ето, Саша ви казва, че не е верно. Майка ви казва, в което ви упреква, че вие сте откраднали нейни книги и сте ги продали. Леле, майко, леле. Това не са глупости. Тя книги. Ето там бяха сложени. Там беха сложени, не бе прави да луда. Не, за него всичко е лъжа. Не са готварски, тия беха лечителите Дъбов и други. О, не, тя е дановиска, тя е дановиска. Добре, и двамата не ги харесвам вече. Ей, къде са? Ей, кой ще купи за? Ето, татка има. От татка на Вуйчо ми има 100 книги, 200. Ой, си ги намери. Няма да питам колко от тях сте прочели. А? Няма да питам колко от тях сте прочели. Аз имам 6-ти клас. 5-ти клас? Даже... 5-ти клас! Леле. Нямам. Ще се опитам да преброя колко пъти казахте глупости днес. Баща му беше същия изрод, затова се разведах. Същия изрод беше като нека. Така ме крадеше, няма да ви казвам. Ужас и безумие, горките хорица. Ти нали много имаш, те крадеш. Имах, защото работех, имах служебни пари. Кво работеш? Да, по две смени работех да ви издържам. Работеш ли на... Не. На сините камъри там, да, понад Зданов. Абе, беше. Самоков, чак до Самоков стигна. Но господин Генчев, ако майка ви дразни с поведението си, с присъствието... Що не се изнесеш? Що не се изнесеш от тука? Пощете, затворете вратата след себе си. Освободете жилището. Защо като не е нейно? Абе, нейно си е, бе. Един полицай вика на тия години... То е било на нейната майка, ваша баба, да, която след смъртта си, майката, наследява бабата. Не е верно, не видяхте ли документите? Че, са, че е платено от леле ми, да, и вучим. Моята майка толкова го обича, той ми вика да майка... Викам да ядеш, то ти скарви с въднери. Честно ви казвам. Ужас и безумие. Много, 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 много тъжно нещо. Да, и майка си, нали? А кой е гледа, бе? Кой е гледа, бе? Горе, чакайте да ви кажа нещо. Преди години открадва една кола, гази тука на гробището, тай даже, да? Абе, къде съм открадал колата, бе? Моля! И го осъжа, то съм кинал. На мое име! И трябва да влезе в затвор. Аз си продадах апартамент. Жената не е загубила живота си, надявам се. Ама да, сега не съм съден! Но явно има силни адвокат. Сключихме споразумение и платих. А тя беше заска. Но след като сте сключили споразумение с прокуратурата, което... Бил сте съден. ...то било утвърдено от съда, това означава, че вие сте признали вината си. Да, споразумението има силата на влязла в сила присъда. Защото не спрех. Да, но аз... И минахте през жената. Да. Не съм минал. И краката... Мислех, че е огледал. Глупости. А то заска и тук с буфера бех за къде. Аз си продадах апартамента, за да не влезе в затвор, да му дам 8000. Леле. Майка ви казва, че сте я замерили с дръжката от вратата. И с дистанционното. Ама дръжка на вратата. Кой е служи оне ден дръжката? Аз ли я служих или ти? Ета за тебе. Кой е служи? Аз или ти? Майко ми, майчец, искам да чуя Иван Сотиров какво има да каже за това. Гле как търчи. Нали си е хванал, бе? Какво търсиш, бе? Той, не, той е малувен. Е, там, защото тя затваря, е така, и джаска, е така. Джаска, е така. Затваряш, така е всичко. Не беше необходимо да демонстрирате толкова убедително. Ти се не къпиш, бе, човек, бе. А мене ме задуша, бе, разбери. Извадя да ти го помериш, а? Букук! Ей, това го свали! Какво предложихте току-що? Да, Жоро, чухме много добре. Ти се не къпиш, бе, човек, бе. Ужасно. А мене ме задуша, бе, разбери. Извадя да ти го помериш, а? Букук! Леле.
И е това го свалихте. Какво предложихте току-що? Сега, какво съм предложил? Държа да го запишете това, че иска да го извади и да го побириш. Държа. А ти не ми каже, сам се съм аз. Букук. Има време, има време. Съда го има. Бей, Макси! Нека те записват всичко. Нека ме записат. Сам си го прави. Аз не лъжа. Е, па не лъжиш, я знам. Леле, ужас си безумие, горката жена. Да. Как с тази мръсна уста се храните, се чудя? Ама той всичките така ги псуваги. Ама той си го намери некъде, некъде ще го набият. Не искам да ви плаша, но на Игнажден посетих дома ви. Ще ви върви на скандали през следващата година. Ай. Дано не, пожелавам ви го. Я знам. Леле. Това искам да видя. Безумие пълно. Здравейте на Жоро, я знам. Целият блок се буклуци, той е идеален. Да. Добре, нека да видим идеалния. Хората какво пият, са казали хората за идеалния? Разбира се, Рони, ми вота, както всички очаквахме, е категоричен в полза на ищцата Мария. Да, абсолютно няма никой. Мисля, че никой не е изненада. За пръв път всички сме на едно мнение. Това е толкова clean cut ситуация. Толкова clean cut ситуация, че не е реално. Ужас! Ужас. Надано това. Много е жалко просто това, което се случва, как се... Много е тъжно. Много е ужасяващо. Късат нишките връзките между родители и деца. Ами, да, както се казва, има даден момент, просто пътищата се разделят на родителите на децата. Просто законите трябва да се променят и процедури. Айде, ето е и тая изпълнителната власт. И някакви по-кратки процедури да има, за да няма това... Дойде полицията и след това се отмъщава и става по-зле. Така е. На мен ми е интересно, полицията като сте я викали някой път, дава ли ви някакъв документ, протокол, нещо? Трябва протокол, как? То, това е проблема. Те са свикнали да ги гледат такива ужаси и безуми. Нищо не дават. Айде влизай си, вика вътре, протокол, затваря да има по и те си тръгнат и той па прави скандал. Как се доказва? Ги викна втори път. Защо да не се занимава? Този това има толкова убийства после домашно насилие. Нищо не са ми дали. 30 пъти, ако не е повече. Трябва да доклад към полицията, че се посетили или кой си адрес. Какви са промените в новите закони за насилието, което е? Какви промени настъпиха? Госпожо, както ви казах, за насилието, което първото обажа, второто протокол. Това се правя по делото, по... които по закон за домашно насилие, както е в настоящото. Дали станаха по-бързи процедурите, ме интересува? Нали въведоха нов закон за насилие? Че... То издаването на заповед за незабавна защита става много бързо. Един или два пъти вече, ако го извикаш, тогава сега... има ли право някакъв госпожо, протокол да се... Госпожо, системата работи бавно, няма какво се лъжим. Мислите ли се някой за тия нещастни деца, които нямат баща? Може ли да чуем? Не. Някой казвам за тези нещастни деца, които нямат баща на практика. Те цял живот няма да искат да го видят този баща. Ами аз... Еми, какво ще го гледат? Какво ще му гледат на това? Еми, майката. Не знам дали това трябва да го виждат. Това са едни хора, които растат без такава грижа, без да знаят какво значи да обичаш баща, па и внуците, дядо си. Наистина много тежко. И ще дойде време, този човек няма да има кой да го гледа. Не. Абсолютно, но мисля, че той ще си го е заслужил напълно. Но нека да чуем съдебното решение. Всички да станат. Заповед за незабавна защита. Производството е по член 12 до 19 от Закона за защита от домашното насилие. Молбата на Мария Генчева съдържа данни за пряка непосредствена и последваща опасност за живота или здравето ѝ, като пострадало лице. Молителката търси защита от домашно насилие за себе си срещу Юлиан Генчев, неин син, с когото живее в общо домакинство. Молбата на Мария Генчева е подадена в 3-месечния срок по член 10 алинея 1 от закона, а отразеното в декларацията по член 9 алинея 3 налага съдът по своя преценка да определи ефективните на този етап мерки. На друг континент до края на животите им. Е, това е. Това е. Минимум. Защита по закон. Ужас. По изложените ужасен мотиви и на основание член 18, алинея 1 от Закона за защита от домашното насилие, съдът заповяда. Задължава Юлиан Генчев да се въздържа от извършване на домашно насилие по отношение на майка му Мария Генчева. Второ, забранява на Юлиан Генчев да се доближава до Мария Генчева на разстояние по-малко от 3 метра. Предупреждава ответника Юлиан Генчев, че при констатиране 3 метра ли? От страна на полицейските органи на неизпълнение на настоящата заповед, той ще бъде задържан и предаден на прокуратурата. Как така 3 метра? Препис от настоящата заповед да се избрати на 9-то районно управление на СДВР. Заповедта подлежи на незабавно изпълнение, заповедта не подлежи на обжалване. Закривам съдебното заседание. Браво. Ами в едно жилище са... Е, да го изгонят, бе! Да го изгонят! В смисъл, каква е тази заповед? Някаква супер фиктивна. Да се изнася ми.
от неговото жилище да го изгонят. Ми да, той е виновен за тази обстановка. Ужас и безумие. Дай, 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 дай